Те желаят горивата ЕКТО, а вие максимална мощност. И не защото си богата, а само за това, че си родина моя. Градски ченгета. Утре вечер, 22:30. Шанхайски рицари. Неделя, 20 часа. Кажи... Имата мускетари. Само в кината. Кандидатите. Финална среща. Последен рунд. На 4 очи. Неделя в 17. Горещо. Събота вечер. Дълцете на Андрей. Тя може да разчита на женска сила. Ти представи си къв срам ще бъде, ако ме видиш жена. Тя може да разчита на женска хитрост. Тя ми бъкна в окото и ми извади лещата. Добре. Не пропускайте Разби Иван и Андрей. Понеделник, 20 часа. Всеки ще остане доволен. Не докосвайте масата. Никога.